Мама сняла. Направила сам ви чай от боровинки. Чай от боровинки? Слышайте, си пили малко чай. Заповядай. С едно сахарче. Едно сахарче. Заповядай. Ням. Страхотно, хай слышайте. Петата подред премиера на драматично куклен театър Константин Величков Пазарджик ще се състои на 24 ноември от 18 часа на камерна сцена в театъра. Малките зрители ще се срещнат с добре познатите им герои от приказката на братя Грим, Снежанка и седемте джуджета, адаптирано от Панчо Панчев, Дядо Пънч. Сценографията, куклите и костюмите са дело на Анна Полиева. Музиката е на Петър Цанков. Куклите ще оживеят в ръцете на Захаринка Терзиева, Радост Кожухарова, Александър Братоев, Калин Попов и Иля Пепеланов. Постановката е дело на Мариета Ангелова, Марионета. В Пазарджишкия театър поставям за втори път. 2014 година поставих Дядо Вади Ряпа, българската народна приказка. И това е втората ми постановка тук. Много са любимите ми приказки. Може би Снежанка е именно една от тях. Защото темите са много, много дълбоки, богати проблеми, непреходни теми и въобще неща, които вълнуват много хора навсякъде по света. Въобще вълнуват човека. Тази пиеса, написана по приказката на братя Грим, следва основните ходове в сюжета на оригиналната приказка на братя Грим, но има и нови неща, например, като, хайде ще ви издам, появата на принца в един по-ранен момент от този, който е в приказката реално. И има и други различия, разбира се. Може би те са свързани с съвременната ни гледна точка към това произведение. Куклите са по-скоро петрушки, казвам по-скоро, защото те всъщност са различни видове, но така или иначе се водят от актьори, които са скрити от публиката. Това е една по-скоро система петрушки, да я наречем. Кукли, които се водят с ръцете на актьорите в главата на куклата. В тази постановка сме направили едно жанрово така смесване, така наречения жив план и кукли. И смятам, че се получава интересно, тъй като живият план е все пак малко по-различен в една по-друга естетика, естетиката на театралната игра. Смятам, че възрастовия диапазон е доста широк, от над 3-4 години до, може би, спокойно до 12-13, а защо не и възрастни, които биха открили нещо съвсем различно в тази световна творба. Снежанка. Аз обичам да работя с всички актьори, всякакви актьори, но тук с тези петима актьори за мен това беше истинско удоволствие. Надявам се и публиката да го усети и да се наслади на нашето творчество, дано то да успее да достигне до вас. Така че заповядайте на нашата премиера в четвъртък, 24 ноември от 18 часа. Не